Член на Комисията по международни въпроси на Съвета на Федерацията Олег Морозов коментира в разговор с Раш Тудей и решението на германските власти да изгонят двама служители на руското посолство в Берлин. Руският дипломат заяви, че Русия задължително ще отговори огледално, защото не е прието да се гонят граждани без доказателства, освен ако тяхната вина не бъде доказана. Ние отхвърляме всякакво участие в убийството, каза Морозов. В сряда Министерството на външните работи на Германия обяви за персона нон грата двама служители на руското посолство в Берлин. По-рано западни медии съобщиха, че правителството на германския канцлер Ангела Меркел може да наложи дипломатически или други санкции срещу Москва, ако намери доказателства за това, че руските власти имат отношение към убийството на грузински граждани в Берлин през август. Там няма сериозни подозрения и не може да има. Какво общо има това с руските власти? Това са абсолютно безпочвени предположения. Тази тема някак е преувеличена от германските медии, но това не означава, че е истина, каза прессекретарят на руския президент Дмитрий Песков. От руското външно министерство подчертаха, че Русия ще бъде принудена да приложи редица ответни мерки във връзка с тази ситуация. Ние смятаме изявленията на германската страна за експулсирането на двама служители на руското посолство в Берлин за неоснователни и недружелюбни, посочват още от руското външно, цитирани от Интерфакс. Припомняме, че през август тази година неизвестен застреля 40-годишния грузински командос от чеченски произход Зелимхан Хангушвили в Берлин, който се е сражавал срещу руснаците като терорист през Втората чеченска война, през 1999-2000 година.